Какво за въпрос, който имате? Някой да не замача, господин Дитров, впечатленията ли тази първа контрола, то силно да кажем подготовка на този период преди старта на шампионата? Да, коментирам този мач, защото ние след 6 дневна почивка, една тренировка само и веднага, явно, че се не готови от футболисти. Лошото е, че този футболист, който беше на Пловдив, който създаде така добро впечатление през тренировъчния процес, тези два дни, които тренахме в мача в началото, са контузи, но аз мисля, че към него най-вероятно ще го оставя. Иначе трудно ме да говоря за това, защото казах, след почивка неподготвени футболисти, не готови още, но сега ще започнем да тренираме. Смятам, че ще са подготвени. Те две седмици, които ни предстоят, да почнем с малко по-сериозна работа и ще влезем в нужния ритъм. Селекцията на какъв етап е бил, че трябваше нови? И селекцията, проблема ни е, че Кукула дойде и го върнаха, защото там документите не се оказаха не както трябва. И момчето даже още си в София, там, в летището. Проблема е при него, че ще изтървят подготовката. Това е най-голямо проблем и няма да бъде готов, не знам, по първите матча. Ние вече като качество, ние с него съм уверен, знам от потенциал. Там сигурно ще не помогна. Да, че не върваме да трябва с нас, да е готов за първия матч. Футболи, футболисти търсите ли? Ами този Марин, който беше на проби, него ще остане. Търсим още един човек. Това са там, повече нямаме възможност. Пак ще питаме за това или там Валио Грудев? Там Валио Грудев. Питам се, свързва се, крият се, не мога да ви кажа. Ще ме да напускаш, че отпустяш? Не, няма никога, няма да напуска. Ние като потенциал, като ролик си малко. Георги Динко видяхме на първата тренировка. Да, тренират с наш, прецениме. Окей.